Българско национално Дарик Радио. Европейски съюз близо до вас. Как да учим и работим в Европейския съюз? Как да правим бизнес, туризъм и култура? Как да печелим пари от еврофондовете? Отговорите в Европейския информационен център. Габрово, Търговско-промишлена палата. Телефон 80 31 42. Малката избирателна активност е най-голямото притеснение, свързано с предстоящите избори за евродепутата Биляна Раева. Бих се чувствала не толкова представителна, в смисъл да представлявам нашите граждани и интереси, ако избирателната активност е ниска, каза още тя. Цялото интервю с Биляна Раева ще чуем сега в часът на Europe Direct. Скептичен ли е българина всъщност и защо да не излезе да гласува за тези, които ще представляват България и ще представляват и политическите сили в България на европейско ниво? Там, където законите, важещи за всички нас в Европейския съюз, се гласуват, там, където се и променят и там, откъдето зависи по какъв начин България от тук нататък ще се доказва като пълноправен, първокласен, пълноценен член на Европейския съюз. Нека да бъдат повече хората, които да гласуват, защото колкото е по-голяма избирателната активност, колкото повече хора отидат до избирателните урни, толкова по-представени ще бъдем и толкова по-голяма част от нашето общество ще изразява гласа си именно чрез своите избраници в Европарламента. Убеждаването е дълъг процес, той с показване на свършена работа, той с много информация по какъв начин работи парламента, по какъв начин всеки един гражданин има достъп до парламента, как може един проблем от много национален, от много даже и регионален или местен да стане европейски и да намери своето решение. Именно това са начините. Повече информация, повече обясняване, защото ние и се притесняваме от нещата, които не познаваме. А в момента, в който сме наясно, че това е един механизъм, който ние в България трябва да използваме много рационално, надявам се ще преценим да изпратиме и така отговорните хора да работят в този механизъм. Госпожо Раева, смятате ли, че вече българите разбраха, че евродепутатите могат да бъдат полезни на България? Доста неща направих и евродепутатите през този мандат и в областта на законодателството, което тепърва ще влиза в употреба. Вчера аз даже дадах пример сега в залата с доклада за евровинетките, който ще влезе действително 2012 година, но ще касае всички в транспортният бизнес. Други такива разпоредби можем да намерим в областта на преноса на електроенергия, в областта на цената на обажданията по телефона с GSM, на много други директиви, които този сезон бяха гласувани, но ще влязат в сила след 1-2 години. И това, че няма да влязат утре в сила, не означава, че ние не трябва да им обръщаме внимание. Напротив, ние трябва толкова подготвени да бъдем и със своите представители в парламента, че да сме сигурни, че това, което се гласува там, ще бъде в интереса на нашите граждани. Вие пътувате много. Имате ли наблюдения дали младите хора ще бъдат по-активните в евровота? Определено се радвам на тези срещи с млади хора, защото и ентусиазма, който виждам, задавайки въпросите, не винаги положителни, естествено и много провокативни, какво печелим от Европа, какво прави Европа за нас и така нататък. Просто показва, че те имат наистина интерес и отношение към Европейския съюз. Важното е да им се има интерес, защото апатията е това, което убива и нашето участие. Апатия може би е налегнала това поколение, което по времето на промените видя, че трудно нещо се променя и в системата имаше доста нужда, нужда от доста време, за да се включи отново да работи по нормален начин. Сега по-младите хора нямат тежести на гърба си, именно заради това са и по-ентусиасти. Надявам се този ентусиазъм да заради отново и техните родители. Какви са най-големите ви притеснения, свързани с предстоящия евровод? Малката активност на изборите. Действително това е нещо, което най-много притеснява мен като гражданин, мен като човек, който изразява волята на други хора да ги представлява в Европейския парламент. Аз действително
бих се чувствала не толкова представителна, в смисъл да представлявам нашите граждани и нашите интереси, ако избирателният процент, ако избирателната активност е ниска. Защото това ще означава, че ние 20% отново са отишли да гласуват и са решили съдбата за останалите 80%, което в никакъв случай не е представителна демокрация. Европейски съюз близо до вас. Как да учим и работим в Европейския съюз? Как да правим бизнес, туризъм и култура? Как да печелим пари от еврофондовете? Отговорите в Европейския информационен център. Габрово, Търговско-промишлена палата. Телефон 80 31 42. Това е Дарик Радио.